Това са всички материали, които са ни необходими да си направим къща за кукли. Взимаме основа, която е от 3 части, приблизително да кажем 25 на 20 на 15 см. И ето нашите стени вече са готови. Можем да започнем с пода. Избрали сме си ето този цвят филц, който имаме като цвят от стената. Може да използвате розов или бял. Обличаме нашето дюшече със съответното паченце. Оставаме по няколко сантиметра отстрани, за да можем да го закърнем. Започваме с стълбичките. За тях са ни необходими тънки клечици, може и някакви баркалки да се използват или някакви летвички. И започваме да поставяме едно по едно стъпалцата. Лепим отново с лепило. Стълбата вече е готова. Изчакайте известно време, за да се залепят стабилно нашите стъпалца. След което я залепяме много внимателно. Взимаме другата парчица, която ще сложиме ето тук. Тук ще използваме дантелата, която показахме в началото. За декорация на възглавничките, които сме ушили, и пликовете, които са за двете легла. И ето така. Нашето двуетажно легло е абсолютно готово. Започваме да обзавеждаме нашата стая. Леглото може да го поставите ето така, например. Туалетка е готова. Но туалетка без принадлежности не е туалетка. Така, ние използваме ето тези малки цветни съкровища. Имаме малки бутилчици, които пълним със съкровища. Може да използвате различни цветове перлички. Нашата съкровищница е готова. Взимаме подходящи. Ето това е топченце с доста голяма дупчица. И метален елемент, който бъде съм в тихламов розово. И поставяме едно в друго и се получава едно мини парфюмче за нашата кукла. От различни камъчета също можем да направим различни декорации. Използваме ето това, например. Слагаме малко силикон, за да закрепим цветето. Ще някакво склони и хоп! Ще нашата съксика. Туалетката е готова. Сега ще си направим едно малко панерче, където се съберат съкровищата на нашата кукличка. За целта ни е необходимо да си изрежеме кръгче около сантиметър или два от кухненска ролка, да кажем, или от фолио. Изрязваме кръгчето
момента си взимаме едно картонче, което ще направим основата. Чакайте да изсъхне няколко минути и след това взимаме канапчето. Тук вече ще ви необходим силикона. Тук започваме от долната част. Много тънка ивица. И започваме да увиваме внимателно. Направили канапчето догоре и сме получили ето това панерче. Нашето чесно си го красили с перлички, като можете го красите с 7 различни елементи. Ето така. Може да го напълним с различни съкровища, които да използва нашата принцеса. И го поставяме в масичка. Сега ще си направим една мини масичка. За нея са необходими едно квадратче, което аз съм използвала от дърво и ето това елементче с дупчици. Може и да без дупчици. Взимаме дърво. Като залепваме в средата, можем да си изработим пуф в главнички от меки топчанца. Може да си направите помпони от прежда или да си вземете готови топчанца, както сме направили в нашия случай, залепили меки едно от друго, като по средата може да сложите някакъв цветен акцент, който съответства на вашия цвят къща. И да се получат ето тези прекрасни възглавнички.